И здравейте на всички, аз съм Shadow Ghost и днес сме в BGMC и както виждате, той е IchoBG, е хакер и не може да го бием. И има full меч, Diamond Sword, вижте какъв е меча му, плюс 165 атак демидж и вижте не може да го... Ето видяхте го, видяхте как му удари. Сега, Ванко, я му скочи, тя някой да му скочи. Виждате, видяхте го. Вижте сега, излизаме и не може да го бием. Ето виждате, не може да се бие. Не мога да го бия. Ето го пак енчантал на меча, плюс 165 атак демидж. И не уби с... Не, мен му уби с един хит, аз бях с лорд меча, му уби с един хит. Ето виждате го, виждате, не мога да го бия, виждате, ето не мога да го бия. Видяхте, ето. И така. И това беше от мен и чао.